Радвам се, че съм част от тази бяла вечер, която със сигурност ще влезе в историята. Бих искал да кажа моите лични впечатления от моята си гледна точка, за това, че впечатлявам се от упоритостта на Кубрат, тя е пример за мене, защото в много случаи върва по неговите стъпки и наблюдавам как той се движи в бокса, в кариерата, в живота и така нататък. В тази връзка ние всички станахме свидетели на неговата кариера, на перипетии, както и два пъти се опита да стигне до върха в професионалния бокс на тежката категория. С различни обстоятелства, някои ги бяхме по-близо, други по-далече. Но това бяха едни уроци, както за него, така за мене и за които може да се получи от тях. За това съм благодарен, че и сега съм тук, част от едно невероятно шоу, което за мен е привилегия. Защото ако ние се замислим какво ще се случи, какво предстои, бихме го оценили. Всъщност това е матч за световна титла между две големи имена в тежка категория. Това е големия шанс на Кубрат и ние всички ще присъстваме, и които можем ще вземем участие. Аз затова се чувствам удовлетворен. Тренираме, както той, така и аз, постоянно в добра форма сме и мисля, че се очакват едни хубави мачове. Надявам се, фокус, разбира се, ще бъде върху главната среща, която ще е за титла, съвсем основателно. И бих се радвал да бъдем и ние световни шампиони. Това е вече съвсем друго нещо. Нещо, което е плод на дългогодишен труд, да не кажа труд на една цяла една кариера, цял един живот. И след всички перипетии, за които споменах, накрая да я получим. Всички ние, защото ние преживяваме неуспехите, успехите, трудностите, всяко едно малко камъче по пътя.